Отново ще ви запозная с факти, които трудно може да видите по новините или пък да чуете по по-масовите медии. Надали сте запознати с технологията за посяване на облаци над Дубай или пък че от съвсем скоро в Канада евтаназията на деца ще е напълно легална. Да не говорим, че пък Бил Гейтс от няколко години се кани да затъмнява Слънцето. Тези, както и още десетина други интересни факти, ще научите само ако останете до края на видеото. Само да напомня, че новата ми книга "50 невероятни места в България" вече е налична за поръчка както от линкчето в описанието, така и по книжарниците. Благодаря ви много за подкрепата. Хайде обаче да започваме с епизода. Засяване на облаци. Сигурно сте чували за засяване на реколта, но надали знаехте, че могат да се засеят и облаци. Обединените арабски емирства и в частност Дубай започват да го практикуват заради непоносимите летни температури, както и липсата на валежи. Шейховете са решили да инвестират сериозно в така нареченото засяване на облаци и предизвикването на дъжд, че дори и сняг. Технологията всъщност е на няколко десетилетия, но досега са се използвали химикали, които могат да отровят околната среда. Емирствата вече са се ориентирали към специални дронове, които използват лазерни системи, както и електромагнитни вълни, за да предизвикат дъжд. Ако вярвате, че това е просто някаква измислена теория, то жестоко се лъжете. Статии излязоха вече в Forbes, CNN, BBC и още куп научни издания. Базикането с природата винаги е нещо опасно и спокойно тази технология може да излезе извън контрол, предизвиквайки мощни наводнения и необратими промени в климата. Но пък на тях какво им пука? Те и без това са си пустиня, по-зле не може да стане, но за останалата част от земното кълбо си е направо опасно. Бил Гейтс ще затъмнява Слънцето. Чуйте сега как звучи това заглавие. Бил Гейтс решава да затъмни Слънцето, за да предизвика понижаване на температурите на Земята. Определено звучи като някоя конспиративна теория, но всъщност, приятели, това си е истината и е последният проект на милиардера съвместно с учени от Харвард. Новината като че ли се спомена за момент по българските медии, но замина без апдейти. Според плана в атмосферата трябва да се впръсква калциев карбонат, който да отразява слънчевите лъчи и да предпазва като сенник Земята. Целта е да се ограничи глобалното затопляне чрез нещо, което е наречено соларно геоинженерство. Точното количество аерозол, което ще е нужно за цялата планета обаче, все още не е известно на учените. Дългосрочните последици също не са ясни, но те са убедени, че калциевият карбонат е по-малко вреден от останалите аерозоли, използвани до момента. Климатолозите обаче са притеснени, че геоинженерството ще наруши циркулацията на океанските течения, регулиращи климата, както и ще увреди озоновия слой. Това би довело до глад в развиващите се страни, както и до увеличаване на случаите на рак на кожата. Това обаче не пречи опитите да продължават и да се финансират с $200 милиона от американското правителство. Имат си пари, харчат си. Ако и на вас ви се харчи, но пък същевременно искате да спестите някой лев, използвайте промокодовете ми за OZONBG и ARDES. Изписвам ги ето тук горе. Въвеждайки ги всеки път, помагате много на канала, за което ви благодаря. Странни статуи по света. Сега искам да разгледаме няколко случая на сатанични статуи, които напоследък взеха да изкачат и в църкви и повдигнаха въпроса дали човечеството вече не се е отдало на дявола. Под купола на църквата Света Тройца в Лондон се пръкна грозна статуя на Луцифер. Скулпторът се е спрял на този храм за творбата си, защото е изоставен от 40 години. В Арканзас пък сатанинска секта е поставила пред регионалния капитол, и то съвсем официално, статуя на дявола. Знаехте ли, че много хора мислят, ето тази статуя в София също за сатанинска и дори Българската православна църква не я признава. Според някои тя държи погребален венец в тясната си ръка, а в лявата монети, предназначени за поставяне върху очите на мъртъвци, както е езически обичай. Като цяло един символ на смъртта.
Ами драконите във Варна? Според някои това е масонски демоничен символ и навеждайки се да пиете вода от чешмата под тях, вие се кланяте на тъмните сили. Това може да е малко прекалено, но пък е интересна гледна точка. Варненци, вие какво мислите по темата? Протести в Китай. В момента Китай се тресе от мащабни протести, които властите вече не могат да скрият. Правителството се опитва да ги опише като анти-ковид, но за тях май се крие по-зловеща икономическа причина. Много технологични гиганти махат производството си от Китай заради строгото отношение на властта и постоянното затваряне на фабрики. Там ако в блок има само един положителен тест, затварят цял многохиляден квартал, което води до несигурност в производството, както и забавени доставки. Към бунтовете се присъединяват и работници в Foxconn, които са най-големият производител на айфони в света. 200 000 души бяха блокирани в общежитията там още през октомври, само заради един случай на COVID. Те гладуваха, нямаха лекарства и буквално бяха като в един затвор. А кадрите на вашите екрани са на напускащи работа работници в страх да не ги затворят отново. Изтегляйки се, западните компании могат да оставят десетки милиони души без работа. Общо взето, в Китай има много сериозни проблеми, които правителството не признава, пък и медиите не съобщават. Технологии в миналото. Знаете, че аз съм си фен на древноегипетската култура и като цяло си следя новите открития там. Но някак си ми се е изплъзнала една не толкова скорошна новина. В храм на Едфу от преди 2500 години се намира странен релеф, на който мъж държи в лявата си ръка предмет, който излъчва нещо силно напомнящо за знака на Wi-Fi. Според учените той е жрец, който държи в ръката си буркан с тамян, а Wi-Fi вълните всъщност са димът, който излиза от него. След лампите от Дендера и иероглифът с хеликоптер на стената, несъответствията се трупат. Втората загадка е от средновековна катедрала от преди 800 години в Шартър, Франция. На пода й е изобразен лабиринт, който подозрително прилича на съвременна технологична платка, използвана като антена. Знаем, че той улавя честотата, на която звучи Земята. Същата, на която работи и човешкият мозък. Тя е известна като резонанса на Шуман и е около 8 Hz. Много ми е интересно вие как си обяснявате тези факти. Що не дадете едно мнение долу в коментарите? Небостъргач за прасета. Ето тази точка определено не е за вегетарианците сред вас. Знаем, че китайците обичат да си похапват свинско. И нуждите им спрямо това месо се покачват всяка година. Затова те строят първият в света небостъргач свинеферма. Две огромни 26-етажни сгради ще размножават и отглеждат прасета единствено като храна за хората. Тези мащаби ще им позволят да колят по 3300 свине на ден. А като цяло в сградите се очаква да живеят около 2 милиона екземпляра. Нали, чакащи своята присъда. Общо взето с покачващото се световно население, спокойно може да очакваме още такива грандомански проекти в близко бъдеще. Баленсиага. Известна със създаването си на висша и мега скъпа мода, Баленсиага успя да се забърка в педофилски скандал в края на ноември. Проблемът е в коледните им фотосесии, които буквално взривиха социалните мрежи. На едната са снимани дечица на видима възраст не повече от 3-4 години, които държат плюшени мечета, облечени в садомазо костюми. В друга фотосесия с участието на Никол Кидман и Изабел Юпер в кадър е поставена папка от съдебно дело за детска порнография. Дори ако чукнете в Google Translate, името на фирмата, което идва от латински Balenciaga, означава прави каквото си искаш. Явно те наистина си правят каквото си искат.
Модната къща беше обвинена в развращение на деца и промотиране на сексуално насилие над тях. А известни почитателки на Баленсиага, като Ким Кардашиан и Бела Хадид, направо се отрекоха от модната къща. Заради имиджовите вреди, Баленсиага заведе дело за $25 милиона срещу фирмата, изготвила концепцията за фотосесиите. В социалните мрежи може да откриете купища клипчета как известни хора си запалват продуктите от Баленсиага. Вълшебен пуловер. Неведнъж съм ви разказвал за опасността от изкуствения интелект, но се оказва, че простата човешка изобретателност може спокойно да го надхитри. Знаете за тези напреднали камери с лицево разпознаване и следене на индивиди. В България са по-малко, но в другите държави се използват активно. Научен екип обаче е създал пуловер, който с лекота може да дезориентира системите за разпознаване. На него има принт на хора и животни, което прави сензорите буквално разногледи и бъгва системите за разпознаване. Така някакси напредналите улични камери губят човека и реално са блокирани от иновативната дреха. Вярно, че пуловерът не е някакъв готин и даже е доста кичозен, но пък ако държите на конфиденциалността си, когато сте навън, за сега това е най-доброто решение. Ако искате постоянно да научавате такива интересни новини, то абонирайте се за канала. Странна болест по гълъбите. Знаехте ли, че странна болест по гълъбите в момента върлува в Великобритания? Заразените птици извиват вратовете си силно нагоре или настрани и се въртят в кръг при опитите да се движат. Според служителите в Спасителната служба за животни, това са неврологични симптоми. Предполага се, че болестта е предизвикана от парамиксовирус, но това в момента не е доказано. Парамиксовирусът засяга гълъби и домашни птици, за които е фатален. За хората уж не е опасен, но това разправиха и за короната, ама вижте какво стана. Заради невъзможността си да бъдат излекувани, откритите болни гълъби биват евтаназирани, а собствениците на ферми са предупредени да не пускат от загражденията домашните си птици. Ако това нещо плъзне по хората и е заразно, то ще се приближим максимално до зомби апокалипсис. Дете на изкуствен интелект. Сигурно сте забелязали, че следя изкъсо разработките по изкуствения интелект. Някак си се развива подозрително бързо. Не напразно още през 2014 година Стивън Хокинг предупреди, че изкуственият интелект е най-голямата грешка на човечеството. Ето, че преди време AI от Google си създаде дете, т.е. своя собствена програмка, която е по-напреднала от всички направени от хора. Тя е наречена NASNet и задачата ѝ е да открива сложни обекти в видеозаснемането, както и да разпознава изображения. С една дума, програма създава собствена програма, която да й помага да се справя доста по-добре от софтуер, дело на инженери. След това същия този изкуствен интелект си напуска още няколко отрочета, разбирайте, написа си собствени програми, които някак си се самонаучиха да играят шах и да решават различни задачи. Nvidia пък наскоро пуснаха изкуствен интелект, който може да променя атмосферните условия напълно наживо. Виждате на вашите екрани. Вдясно е реалното видео, а вляво е минало през изкуствен интелект, който в реално време слага сняг и прави условията зимни. Забележете, дори маха листата по дърветата. Град стена в Саудитска Арабия. Просто няма как да не сте чували за града стена, който Саудитска Арабия планира да построи, известен като The Line. Въпреки че абсолютно никой не вярваше, че този сложен проект някога ще стане реалност, строежът на града вече започна. Виждате първоначалните изкопи и мащаби на чертата или линията. Той ще е дълъг цели 170 км, широк около 200 метра и висок 500 метра. Единият му край ще опира в брега на Червено море,
и се предвижда да бъде дом на 9 милиона души. Стойността му се очаква да надхвърли 1 трилион долара. Пътища и автомобили изобщо няма да има, защото придвижването ще става с високоскоростни железници. Стените му ще са огледални, а пък енергията ще идва от изцяло възобновяеми източници. Вътре в него ще се поддържа изкуствен мек климат целогодишно, за да бъдат предпазени жителите от жегата на пустинята. Очаква се до 2030 година в града Стена да заживеят около 1,5 милиона човека. Между другото, идеята за подобен град не е нова. Правени са неуспешни опити в Бразилия, Индия, Малайзия и Абу Даби. Затова се смяташе, че и този на Саудитска Арабия ще пропадне. Да, ама не. Ако епизодът ви е харесал, дайте по един поощрителен палец нагоре и не забравяйте, че може да ударите едно дигитално рамо чрез бутона Thanks, който се намира тук някъде долу. Ако все още не сте абонирани за канала, поправете тази грешка и го направете от кръгчето с моята снимка тук горе. Пък чукнете и камбанката, за да ви известява, когато кача нещо ново. Ако сте стигнали чак до тук, пуснете линкче към това видео на стори в Instagram и ме тагнете, а аз ще го репостна. Да кажем, че имате пък свободно време, което искате да запълните със знания и факти. Веднага ви покривам, цъкайте на някой от тези двете видеа тук. Благодаря ви, че за пореден път бяхте с мен. Чао! И до нови срещи!